Да се го кажем. Никой не вярва на реклами. На вкуса обаче вярваме. Това има вкус на лятна ваканция. Това има вкус на зимите в Балкана. Това има вкус на първото ми връщане от чужбина. Това има вкус на новите примайка. Това има вкус на моята България. Това е вкусът, който ти връща. Открий своя вкус сред над 6000 родни продукта в Kaufland. А един Kaufland в Майами няма ли да отворите?